Здравейте, аз съм Shadowhex и днес играя The Forest. Това е първи епизод от новата поредица, която ще започна на The Forest. Нещо ми се бъгна или просто си е така небето. Графиката ми е на хай абсолютно всичко, само съм изключил някои неща като Motion Blur, защото ми се замазва доста като мърдам и просто очите ме заболяват така. Защо е така навън времето си, нямам никаква представа. То е някакво мъгливо. И сега се разбиваме. Оу. Така. Разбихме се успешно. Сега ще има един канибал, който ще отвлече нашето дете. О, да, ето го. Вижте какъв е мазен. Той потен ли е, какъв е, не знам. Какво гледа като извънземен натровен се едно. О, не. Ужас, задни части. Казаст. Трябва да се пазим от тези канибали. Сега. Айде бе. Така, сама и целя съм в кръв в ръцете. Как си видя ръцете бе? Стига бе, какво направих тук що? Дойде да хапна малко. Вземе тази брадвичка. Така. Знам какво се прави в тази игра. Само не знам каква е целта. Главно знам, че трябва да се оцелява, друго не знам. Така взехме си нашия телефон, който има 3 чертички батерия. Ужас, т.е. чертички. Така, тук се нахранихме малко. Оу, какъв е то крак бе? Ужас, мирише. Аз се махам тук, то ще бе усмърди, трябва да се изкъпа са. Добре, нещо да ни спуснем, че после малко трудно може да се върнем. Няма нищо какво. Така, сега слизаме от самолета, взимаме един камък. Тук има някакъв сак, да го щупиме. Така. Добре, пръчка. Така да ви покажа само, ето всичко е на макс, само съм изключил кой беше? Motion Blur, това не ми трябва и това е. Сега, тези части не знам за какво са. По-нататък ще разбера. Хубавото, че има рецепти в самата игра, не трябва да се изключва. Добре, за какво ни е тази топка? По принцип играта не съм я купувал и може да има някои бъгове, защото е бета или каква е, алфа версия. Така, нахранихме се с боровинки. Тук виждаме, че има още малко се нахраниме. Така. Добре, половината ни е готово. Взех листа. Тук още някои неща. Още боровинки. Ние се нахранихме с тях. Така, тук има отново някакви неща. Какво събрахме? Добре, знам това как да го махна. Готово. Така, може да си крафтнем едно от тия, как се наричат, не знам. Как се нарича това бе? Молотов. Не знам и на български как се наричат. За жалост. Това е Survival Guide. Това са някакви бордове, снакчета. Бе, айде да хапнем едно снакче. Сода няма. Това сода ли кола беше? Сода, то прилича на кола бе. Добре, взимаме тук някакви пръчки. Тук има два съндъка. По-скоро не съндъка. What the fuck, какво стана? Не съндъка. Такова е куфари. Още боровинки. Знам, че има и такива боровинки, които могат да атаковат. Отровни боровинки. Какво ти правят, не знам точно. Защо не ми дава се кача? Ето, качих се на самолета. Най-добре тук започва си оцелявам, няма как да ме фанат май. Още боровинки. Тия черните, поне доколкото знам, черните са отровни. Айде бе. Стига бе. Аз дупка ли имам в гушата бе? Защо през гушата ми се прозира слънцето? Стига бе, аз съм извънземно. Ужас. Ръката ми е влязла в корема. Интересно. Добре, вземе тук малко пръчки. И сега да започнем с стартинг гайда. Първо трябва да си направим Hunting Shelter. Сега къде ще го построя? Да видим, да разгледаме какво има на тук. Виждам море. Заяк. Зайче. Абе, зайче. Взех ли го? Не можах да го хвана. Зайче. Стой, не бягай. Не. Трябваше да го хвана, бе. Айде, бе. Не мога да го хвана.
Стига, бе. Айде, бе. Готово. Добре. Вече имаме един заек. Айде, бе. Добре, какво го правя сега? Взимам го. Добре. Чакай, бе, аз 2 заека ли убих? Да, 2 заека. Добре, без да разбера, 2 заека убих. Така, натам не ми изглежда доста хубаво място. Да сме по-близо до самолета. Да мога да се ориентирам по него. Така, я къде отиде той. Тук някъде беше. Да, ето го самолета. Значи право напреде. Стигаме до този хълм тук. Тук има много скали, бе. Няма ли някаква по-изчистена ивица от море, така. Пясък да има. Да мога да си пия биричка и да хапвам цаца спокойно. А защо толкова наблизко ми се генерират тея? Чакай сега. Верифаре. Значи явно всичко не ми е на макс. Тук някой съм забравил. И какво да справим. Така, тук да събера малко трева ли, какво беше това? Листа. Да, 18 листа имаме. Мисля, че са достатъчни. Камък. Тук има плаж. Да, ето че тук има плаж. Някъде ето натам беше самолета. Тук виждам, че има изчистена полянка. И ето го самолета. Да. На доста просто място ще се заселиме. Надяваме се... не! Канибал. Стига. Вещица. Ужас! Не! Не бягай! Ужас, не мога да я оцеля. Страх ли те от огън? Само че аз ям. Спокойно, ние сме приятели. Приятели сме. Ма ти нещо, мами, се правиш на отворена, бе. Доста отворена си. Ужас. Къш, ще му биеш? Ще му биеш, после аз трябва да те убия. Не, бе. Стой далеч от мен. Пещера. Не. Това е та пещера, бе. Не, аз се махам от тука. Мъртъв канибал. Моля те хапна, бе. Опа. Извинявай. Не беше нарочно. Къде ти... Ужас! Не! Още канибали. Какво е това, бе? Костенурки! Ужас, старо костенурки. Какво правите, бе? Какво правите, бе? Те объркаха ли се? Убих 2 костенурки. Дайте ми храната си. Ехо. Костенурки. Добре, трябва да си направим обаче хънтинг шелтъра, за да може да продължим с нашето оцеляване. Изрод. Ужас. Не. Далеч. Стой далеч от мен. Така, трябват ни още стикове и логове. Стой далеч от мен. Да хапна. Опа. Обърках. Пинах сода вместо да хапна. Добре, сега ни трябва още малко. Мога ли да убият тая птичка? Да. Още една. Пера, бе. Трябват ми пера. Добре, какво става тук? Ври кипи от канибали. Не, започвай да се гърми.
Нали е опасно да дружа с канибали? Не знам. Да не им стана някой път вечерята. Какво се доближаваш, бе? Къде отиде той, бе? Той е изчезва ли? Къщо тука, бе? Гущер! Убих гущер! Добре. Вече си набавихме вечерята. Само да не станеме ние вечера. Много ще съм благодарен, ако не стана аз вечерята. По-бързо. Изобщо чупа ли го? О, не започва да се гърми. Какво става, бе? Добре, съжалявам, че не ми е купена играта, но не е много ефтина тази игра. Какво става, бе? Така, пада дървото. Стой тука. Така, един лог, два лога. Мога да нося по два. Това е макса. Още един варан. Стига, бе, той си мина през камъните като... Се къпеш ли? Добре. Вече имаме доста храна. Имаме и лизард кожа. Което значи, че скоро ще може да си направиме... О, какво е това, бе? Акула? Акула ли е това? Жива ли? Не. Мисля, че не. Господин Акула. Привличаш вниманието на канибалите, ако обичаш. Махни се от тука. Не, седи си. Привличаш и на... Привличаш вниманието и на тези гогутки или какво са. Как беха тези животните по моретата, бе? Господи, забравих им името. Не мога да се сетя посмъртно. Дори къде отидоха логовете? Останалите? Ужас. Отсечохме цяло дърво, а нямаме логове в момента. Добре, доста се забахме с този шелтър, поне така си мисля. Така. Той като за начало е доста важен, за да може да си сейфаме играта. Това си ти, бе, ужас. Това падна чак там. Не, далеч. Далеч от мен. Трябва да си направя и капани. Така, 4 от 8, още 4 ни остават. Зайченцето бяло. Умире, бе, заек. Добре, взех го. Сега ще го убия. Не. Не. Стой далеч от дърветата ми. Ето ги останалите логове. Така, мисля, че сме готови. Тук някъде трябваше да има още един. Ето го. Добре, значи би трябвало да сме готови вече. Още един заек. Така. Ужас. Доста гадна песен. И там озвучение. Доста храна събрахме. Не. Стой далеч. Не искам неприятности. Не искам неприятности. Моля ти, остави ме. Не искам неприятности. Като сечем дървета, знам, че създавам шуми и предизвиквам... Не! И предизвиквам канибалите или те изроди да ме подгонят. И доста рискувам с това. Дропвам ги! Защита! Ня! Не съм на много кръв и се страхувам да нападна. Но хичи ми пука. Не, вече почва ми пука сериозно. Не. Стой далеч, колко кръв си ти, бе? Ова, ма ти си тъпа като жена, бе, байко. Какво удреш, бе? Как не се стряза до сега?
Спри, бе! О, господи, това е жена без акъл. Толкова е нервна, че не може да се успокои. Спри, бе, успокои се, бе. Ама ще кръцна накрая. Ама, ти си търсиш смъртта. Спри, бе, с тази гадна музика. То път ще клъцна. Нападай! Ангард! Ангард! Какво чакаш? В засада да нападнеш? Или се изхождаш? По-бързо, бе! Не мога да си взема лога! Така, стой там. Стой далеч. Далеч! Къж, бе! Стой далеч! Далеч от мен. И така, дами и господа, готови сме да си запазиме играта. Запазихме ли я? Да, още веднъж. За всеки случай. Мога ли да си лягна да спа? Още искам да спа. Какво става, бе? Още искам. Какво става, бе? Защо? Не се ли махна тая луда жена? Не се отказа от мен. Добре, това беше всичко за този клип. Надявам се да ви хареса. Ако е така, може да се абонирате за моят канал, да харесате клипа и да оставите по един коментар. Също така не забравяйте, че имам и втори канал, където всеки ден качвам на GTA 5. И ако искате и там, може да отидете и да ме гледате. Ако поредицата ви е харесала и искате да продължа, моля харесайте клипа, за да покажете вашата подкрепа. Благодаря, чак с мен, се видим в следващия клип. Чао!